Делото в Афионския тежък наказателен съд беше приключено на 6 декември 1948 година. Бедиуззаман Саид Нурси и 24 от неговите сътрудници бяха осъдени на различни наказания, докато другите 29 обвиняеми бяха оправдани. Бедиуззаман Саид Нурси, след като изтърпя присъдата си, е освободен на 20 септември 1949 година. Въпреки че съдебното решение го осъди да пребивава в провинция Чанакале, той беше поставен под наблюдение в къща в Афьон Узун Чарши, като се посочваше процесът на обжалване като причина. В тази къща 3 полицейски служители бяха на дежурство ден и нощ и не му беше позволено да се среща с никого. Причината за препращането на Бедиуззаман към съда в Афьон е печатането на трактата Аятул Кубра в печатница, докато е бил в Емирдак. 500 копия са отпечатани. Как са живели в такава ситуация в страната? Нещо, което днес изглежда много смешно.